Здравейте на всички! Аз съм Мартин БГ и днеска пускам сървъра, ще играем и Squidward. Ето е последната таска, някой да си даде на пауза. Само че дам на видеото на пауза, защото да мога да напиша паролата, някой да гледат и ще продължим. Върнах се и вече съм си написал паролата и мога да продължа. Чайте само да отидем на лайв, пак да копаме. При някой път ще му замества брат ми, само да ви кажа. Хоп, чакайте, че купалната има. Ще му замества той, защото някой път ще съм на училище има изпити там. Аз съм 8 клас. Вижте. Оф, там. Чакайте, че гледам. Да сложим той. Той клип няма да е дълъг, само да ви кажа, ще копам малко, защото ще играе и други с един приятел. Пък не съм го включила в клипа и той да играе. Разбирате ми как е работа. Просто няма как него да го включа, защото и да снимаме тая игра няма как да стане. Просто ще снимаме двамата там на една игра и той ще снима. Как стана? Къде бяха диамантите? Нещо събъгва сървъра. Защо не да диамантите? Не. Само да ви кажа, че баше лагва, защото брат ми качва си някакви работи от компютъра ми. И каза, ако искам да ги махна, ама аз искам да се извърши работата му. Защото той брат ми е на 6 години, ама разбира на компютър много и му давам да играе. Само че тук идем да си скопам работи. Както идвате станахме 30 ниво. Скоро ще ходим на енчантване. Ще енчантни, те брони съм ги енчантнал. Ще си енчантна, не знам, ще си направя. Ще имам едни тайни честове, ще ви покажа. Ще ходим, аз имам едни брони, тът не са енчантна, ще се енчантна. Обратно брони. Нещо. Нека да е правим. Ако имам време, ще напиша IP-то в описанието. Ще ви кажа. По-късно ще се... мисля, че видях диаманти. Да, точно. Диаманти, не знам дали ви показах, че имам диаманти или блокови. После покажи. Аз ще им покажа, аз мисля, че бях им показала. Ти диаманти ли беше? Не. Ако имаш такова, можеш да се направи вак и имаш такова вътрешно. Ще видим. Бате. Изкопането. Като станем 34-то ниво, отивам да енчантвам.
махна. Знам, че лаги. Купа. Не знам. И като обаче лаги, пишете в коментарите дали е много лаги. Бате, ти като видиш нещо, че ти отгоре, не го копаш, що те е вала. Аз се вминава, бате. Чакай, че затвора тук е. Ей, ти са админи. Надо сървъра ли? Ти ще ми дадат админа, не ми дава. Ама чакай, човек, мен като аз влязох един път, нали, от твоя компютър в сървъра и ме изгониха от сървъра за 2 секунди. Намерих сумата и диаманти. Ма майнаха. Аз сега ще спирам епизода. Брат ми. Защото прекалено вече. Не знам, аз не знам с кой ще снима с мен. Просто лобстер постоянно го няма. Не пише. Сте готов да панара. Ами аз нищо не Той мога. бая се зяб. Нищо става. Аз няма снимам повече с него. Първи епизод снимах с него. Както знаете, както ни говорех, нямах микрофон. Как нашите ми купят. Той беше първи епизод. Да, първи епизод беше точно те. Брат ми знае епизодите, казах ви, че по някой път той ще снима. Защото да му замества. Нали, гатни се сега на компютъра. Ще му казах да си пуска Майнкрафта. Да отиде диамантите. Ще напиши в коментарите. Броята ми, знаеш ли? Да, Сигурен? да. Абе, че може да скупяват тези диаманти. И после покажи как се облича коня. Кой кой? Кони как се облича. Аз ти друг път ще го покажа. То не е важно. Не мога да изкупая обаче хора диаманта. Защото се ближиш до той, се ближиш до края. Не съм, бе. Виж, и айран има тук. Колко айран имаш? Diamond жест. Вау. Че е прекратен от админ. Там пише име. Бе, имаш едни сървъри, тъто ми крадат постоянно. Понякога път аз ще снимам насам, на Майнкрафт. Насам ще имаш? Да. Добре. Някой ти знам. Мамо. Ще се върна. Малко. След малко се върна. Върнах се, разреших проблемите. Мисля, това бъде края на епизода. Наравно да съм ви харесал, да сте ме харесали. Не знам съм напълно. Дано да съм ви бил по-хубав с клиповете ви. Харесвайте, пишете коментари, каквото поискате. Обещавам, че ако има отговори на нещо, ще отговарям. Само, че ако някой ще ми пише глупости в коментарите, по-добре да, ако остане гарен клипа нещо, да ми пише глупа и работи. Не ще да гледам такива работи в епизодите. Да гледам в коментарите, ти си тапанар, ти си някакъв и такива работи. Нищо да има. Искам само честен, хубав клип, както трябва всичко да е. Който няма да никът не ще да го гледа, някой да не го гледа. Нито го задължавам, нито нещо. Нищо не съм казал, ако нещо някой се обидил. И това е, ще слагам само тези работи, да видите, че ги слагам. Сорте шестя, въглищата, ябълката и диамантите. Виждате. Чакай, аз след нещо ще да ги махам. Направи част,